Цялата процедура е на стойност 75 милиона евро. Преди да кандидатстват, фирмите трябва да проверят дали попадат в допустимите икономически сектори и категории за финансиране, което варира от 100 000 лева за микро до 1 милион за средно предприятие. Тук сме предвидели два режима на помощ. Трябва да предвидят или държавна помощ, или минимална помощ и съответно всички разходи да бъдат предвидени в един от двата режими и да се съобразят с интензитета на съответната държавна помощ. Има доста изисквания, които вече те са характерни за конкретните предприятия и трябва да се съобразят с тях. Експертите уточниха, че процедурата е достатъчно изчистена, с ясни условия, така че предприятията не би трябвало да срещат трудности при кандидатстване. Има една дейност за подобряване на производствения капацитет в предприятията, която съответно се постига чрез закупуване на дълготрайни материални и нематериални активи. Също така имаме рубрика, на която може да се задават въпроси и отговори, съответно кандидатите да получават отговори. Мисля, че няма някакви трудности, не би трябвало да се срещат при кандидатстване. Обиколката в страната за представяне на процедурата ще продължи до 4 февруари.